Поздрав е личен от таткото. Бати Иво поздравява своя син Доборданския Здравко по случай неговият рожден ден, да бъде жив и здрав дълги години, старини, обич, щастие, разбира се. За Асенчо, това е детето, мечта на нашия брат. За Серго, за Ивона също така, за Виктор, за най-могъщия, за най-лудия и за Риан, чакаме го с нетърпение. И за Виктор, айде! Ашунен да маде, ту ме мечаве, заради ту менге, кода доро, кида юри пурани, ака на пене, кода доро вовси, девла бахтало. Бавно. Заради тебе бих продал всичко. Не бой се, сине, ти си моя син. Айде сега. И прости ми, мила моя, ах, че те обичам още от дете. Аз без тебе, аз не мога. Това ми е на мен богатството. Хайде, майсторе! За най-щастливото семейство на нашия брат Здравко Доборданския. 30 години днеска завършили. Бъди жив и здрав и от твоята майчица. Ще напокани поне 3 пъти поредни. На 60 и на 100-те. С голямо удоволствие пеем на нашия брат с колегата Бухаремчо. Разбира се, селфи груп. Началника на селфи груп. Хайде! Ака нас шунма, сине без здравко, остаря, години минаха. Децата пораснаха, големи сватби правим. Това ми е богатството, си не разбери. Заради туменче, тумарета яса, под буки керав, тумете байрара. Хайде! И прости ми, мила моя, ах, за грешките ми, още от младини. А сега съм до теб, Бати Иво казвам, никога нищо не може да ни спре. Това е да си човек щастлив. Щастлив си, братко, с децата, щом жената винаги до тебе. Какво ти трябва повече? Яша бе, Иво, избрал си какво избрал, бе. Направена с мерак песента. За нашия брат Иво, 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 Иво. За нашия рожденник Здравко Доборданския, за неговата съпруга Мария, за неговите прекрасни момчета, да бъдат живи и здрави. Вакерман ги спокойно, няма страшно. И Здравко казва, жени море, тя ми е една, единствена. Мария се казва, това е моята жена. Ромна си будна малален по света, е кори майде и Мария си, моята жена незаменима. Това е Мария, на Здравко господарката. И сега от майката